Здравейте! Една бърза импровизация. Разбил съм пяната в мъгчето. Попрепълни се. Току-що го ударих в мивката. Радвам се, че не се счупи. Сапунът е ето този. Сапуна ди барба. Ойли де Беназере. Това е съвместна продукция на Официна Артижана, Лука Динаро и Мауро Делерния. Двама популярни люде в италианското бръснене. Тоест, двама италианци, които се подвизават на подиумите за бръснене. Така да го кажа в общи линии. За съжаление няма да мога да кажа какво точно съдържа като аромат, но като състав са 5 масла. Кокосово, бадем, арган, остават още 3. Масло от семки на грозде, жужоба, арган, арган, жужоба, олман, кастор и грейпсид. Всъщност, реших да направя едно бързо видео, затова така малко зациклям на моменти, но това не е драма. Сега направим много хубава пяна. Седи доста наситено. Мазен такъв напипане. По-различен от всички останали, които съм използвал и имам. Като консистенция, доколкото знам, маслата са тройно рафинирани. Нотката, която няма да забравя, черния пипер. Тук може да се направи една относителна аналогия с жълтото първоразо. Имат някаква прилика. Това е омега 49. Вижте как седи в мъга. Тя е над 10 см дълга. За какво количество пяна става въпрос? Това има за 5-6 минавания най-малко. Едва ли ще използвам цялата пяна. Взял съм количество сапун, колкото един бадем. Но това, което ме стимулира да направя днешното бръснене, е един нов бръснач, нов стар бръснач, разбира се. Който в момента е приведен в вид изцяло годен за бръснене. Той не ставаше за бръснене. Имаше една огромна щръпка отпред. Заточене да бръсне на едната страна на тангът е штамповано пикаут мантес. Другата страна няма нищо. На самото острие на фреймбека се разчита L'apostrof Impeccable. Това е новия профил. Огромни благодарности на Пламен Доманов. Заради неговото видео с нощи направо ми се добръсна. Реших да изчакам за тази вечер. Просто се налага, утре съм на работа. Огромни благодарности, Пламене. Казвам го не просто ето така, защото разбирам колко е трудно
да докараш един бръснач до, до необходимата острота. Но по-важното е да можеш да го докараш до необходимата острота, която да способства да се обръснеш гладко, да ти е приятно и да ти бъде удоволствие и с нетърпение да чакваш, да чакаш с теб раздата за следващото бръснене. Това е което искам да кажа и да акцентирам. Така, пристъпвам към бръсненето. Стойката днеска е по-особена и различна. Искам и се, но не си позволявам да говоря докато се бръсна. Бръснача, както се вижда, режещия ръб има една извивка, която по никакъв начин не ме затруднява. Даже ми се иска да кажа, че има една идея улеснение като че ли. Което се, разбира се, може да бъде чисто субективно усещане. Огромно количество пяна. Тук направих една смела импровизация. Забръснане на усет. За щастие без някакви сериозни щети. Добър сапун са постигнали колаборацията между двамата любители на класическото бръснене в Италия и Officina Artigiana.
Не намирам някаква драстична разлика между бръсначите изпълнения в Рейнбек и всички останали. Но може би тази усмивка, така се казва, тази усмивка, за мен лично дава някакво предимство, преимущество. С две минавания постигнах оптималната за мен гладкост. И може би ще направя още едно минаване, просто така за спорта. Без това следващото ми бръснене по необходимост ще бъде чак на 30, за 30-ти, така че да има някакво раздразнение, ще има време да се възстанови кожата на лицето. И на третото минаване все още има какво да се отнеме от брадата. Чудесно. То
Това е в общи линии. Сега ще изплакна набързо. 18-та минута. Остава пяното не за още 2 минавания. Стипца. Усеща се. Казвам, усеща се, може би това трябва да уточня, че е нещо строго индивидуално. Тоест, прак на допустима болка, то не е болка, то е просто скоро едно неприятно усещане, което отминава в рамките на 10-15 секунди, така че няма нищо страшно. Аз минавам, докато спре усещането за щипане. Оставям няколко секунди и изплакам. Това е стипца. Лея. Тук има едно кухо пространство. Надали ще се види. Пробил съм една дупка, за да може да се вентилира въпросното пространство, да не се задържа някаква влага и мухъл, каквато ми се струва, че има ето тук. Това е от вътрешна страна. Спокойно, всичко е наред. Мръснача е здрав. Това е в общи линии. Приятни мръснания.